Добре дошли в завода за горещо поцинковане, град Пловдив. Предприятието е построено в непосредствена близост до град Пловдив по пътя за Асеновград. На терен с площ от 25 200 квадратни метра, а общата застроена площ на производствените халета е 6200 квадратни метра. В завода е пусната в експлоатация най-голямата вана за горещо поцинковане в България с дължина 13 метра, широчина 1,6 метра и дълбочина 3,2 метра. А общият годишен капацитет на производството е около 50 000 тона. За сравнение с 2010 година, общата продукция с горещо поцинковане в цялата страна е била около 20 000 тона. Оборудването е на водещата в тази сфера италианска фирма Sirio и са внедрени последните технологии в областта на горещото поцинковане, които отговарят на всички европейски изисквания за качество, безопасност и ефективност. Процесите се контролират автоматично и грижата за работниците и околната среда са на първо място. Всички отпадъчни продукти се преработват, складират и предават на специализирани фирми за неутрализацията. Заводът за горещо поцинковане притежава собствена лаборатория, чрез която ежедневно се следят параметрите на химичните разтвори, за да се постига всеки път оптимален резултат и най-високо качество. В рамките на завода има система за контрол на достъпа и видеонаблюдение, за да се гарантира сигурността на хората, оборудването и продукцията. Определени са и зони за почивка на работниците и посетителите. Общите инвестиции в завода възлизат на над 20 милиона лева, а разкритите работни места са над 50, с намерение да достигнат 100 в следващите години. Заводът е собственост на Юпитер Холдинг и е най-новият член на Българската асоциация по цинковане, която пък е част от Европейската асоциация на поцинковачите и Международната цинкова асоциация. Изчислено е, че всяка година корозията струва близо 4% от световния брутен вътрешен продукт. Поради този факт, доживотните разходи са много важен фактор при всяко строителство или производство. Горещото поцинковане е най-широко разпространеният и надежден съществуващ процес за защита от корозия и ефективно за много дълги периоди, като по този начин се спестяват енергия и ресурси с минимално въздействие върху околната среда. Цинковият скрап и поцинкованата стомана могат лесно да се рециклират и материалът да се използва за нова продукция. В зависимост от заобикалящата среда и дебелината на покритието, горещо поцинкованите продукти имат живот без поддръжка от 20 до 80 години. За много приложения разходите за горещо поцинковане са по-ниски в сравнение с други алтернативни покрития. Причината за това е, че боядисването, например, изисква интензивен ръчен труд. Докато при горещото поцинковане процесите са механизирани и контролирани в затворена среда. Дебелината на покритията се оформя цялостно, дори в затворени повърхности, плътно и предвидимо, а горещо поцинкованите продукти са готови за употреба на момента. За да се получи качествено, непрекъснато и с добро сцепление цинково покритие, е необходимо металната повърхност да се освободи от мазнини, обгар, ръжда, шлака и други замърсявания. Предварителната подготовка на повърхността обхваща операциите обезмасляване, байцване или ецване, промиване, флюсиране и сушене. След потапяне на стомана в разтопен при температура 450 градуса цинк се образуват няколко слоя желязно-цинкови сплави,
които са по-твърди от основната стомана и предпазват от физически и химически външни фактори. Необходимо е да се съблюдава строго последователността на технологичните операции и техният режим, за да се гарантира добро подцинковане като краен резултат. Дебелината на покритието зависи както от състава, така и от дебелината на стоманата. Основната спецификация за цинково покритие се определя от един единствен български държавен стандарт N ISO 1461 горещо подцинковане върху желязо и стоманени изделия, спецификации и методи за изпитване. Не на последно място, крайното качество на подцинковане зависи изключително и от самото конструиране и изработване на стоманените продукти. За повече детайли относно технологичните изисквания към продуктите за горещо подцинковане и указанията за предаването им в завода, моля посетете нашата уеб страница www.zgp.bg. Ние в завода за горещо подцинковане целим чрез нашите услуги да допринесем за повишаването на конкурентоспособността на местните фирми в сферата на металообработването, чрез увеличаване на живота на тяхната продукция и намаляването на експлоатационните разходи за техните крайни клиенти. Екипът ни е готов да работи всеотдайно и да приеме всякакви предизвикателства, а амбицията ни е да станем лидери в областта на горещото подцинковане. Доверете ни се и няма да сгрешите. Очакваме ви!